Благодаря ви, господин председател. Уважаеми български граждани, вчера се проведе заседание на комисията, която проверява всички факти и обстоятелства за корупция в агенция Митници и евентуалното участие на Асен Василев в нея. На всички е ясно, че тази комисия не е разследващ орган, не е съд, не е прокуратура, не е полиция. Но вчера по време на заседанието на тази комисия с пълна сила лъсна една брутална истина за срастването на държавата с организирана престъпна група. Накратко казано, наличието на мафия в България. Оказа се, че според официална информация от Министерство на вътрешните работи, лицето Бойко Методиев Рашков, извинете, Бойко Илиев Рашков, се е срещал над 10 пъти с доказани контрабандисти, и то не къде да е, а в сградата на Министерство на вътрешните работи. И не като какъв да е, а в качеството си на министър на вътрешните работи. Това не е просто скандално, това не е медийна дъвка, това не е част от предизборна кампания. Това, уважаеми български граждане, е позор. Тежък политически скандал, а всъщност и доказателство за извършено престъпление. Вчера лицето Бойко Илиев Рашков, явно мотивиран от своята гузна съвест и страх от правораздавателните органи, не просто продължи да лъжи по темата, а започна и да мажи. Иначе казано в интервю пред Българска национална телевизия, той си призна, че се е срещал с тези лица много преди рождения си ден, на който не ги познаваше, което говори може би за слабата му памет или за жалък опит да се измъкне от кашата, в която сам се е забъркал, а е нещо повече. Да хвърли обвинения срещу други лица от политическия небосклон, мислейки си, че като предизвика псевдоскандал със своя съименник Бойко Борисов, ще му се размине. Да, ама не, както казваше покойният журналист Петко Бочаров. Не, няма да му се размине. Няма да се размине и на контрабандистите. Няма да му се размине и на Асен Василев. Тази комисия ще продължи да работи по същия прозрачен, отговорен и обективен начин и ще направи всичко възможно българското общество да знае истината. Само истината и цялата истина. А истината, уважаеми български граждане, е, че продължаваме промяната Демократична България и техните политически представители не се различават по нищо от обвиняваните във всички грехове ГЕРБ и ДПС. Те са двете страни на една и съща монета. А от нумизмати знам, че една монета не може да се раздели на две. Това обяснява защо имахме тази вредна сглобка и защо тя е възможно и след изборите отново да се сглоби. Това може да бъде спряно единствено на изборите. И ние от Има такъв народ ще направим всичко възможно то да се случи. Благодаря ви.